И здравейте всички, добък седем, аз съм Дъблекс и тук при мен е Music Dome Fatale, aka Reflex Chu, aka Comet Odai, aka Music Fatale, aka Рекламатора, aka всичко. Да. Странска епизод. Вижте какво голямо дърво се спална. Ляка бос. Аз път. Чакава на път само го събирам. Не, не падай. Много ясно. Така. Да. И аз почвам да го събирам. Отгоре. О, ние имам и много дърва, ама. Ей, ола! Само какво жестоко паднах надолу. А, жестоко. Не. Демек ще удължавам из дърва, а. Сигур. А, дай какво съм. Да, събрах ми 300 и 20 колко бяха, бе? И 20, да? 20, май, да. Дай какво съм да удължавам. Така да разширим. Да, ми удължай да, той има в честа. Що ми кажеш? Дай и аз да удължавам. А, нати, тогава така. За кой ми ги даде двата? Оставам. А, добре. Я сам. И ще си направим една малка система, като другия епизод. И лайфто е още. Ама няма и много. Въбостон, нали? Добре, се... А... Нямаме кирки, нали? Да, ние ги схъбихме всичките. Трябва си танка въстон да направим кирки. Чува си, да. Тук. Сега ще направя две кирки. Ето. В този епизод само ще удължаем ли, кой ще правим? О, два саплинка пътнаха. Нищо. Това дърво беше доста голямо. Кога ще и да спадна? Това сега, до квяти ми имам честа. Грас, блокчи, сит, гъби, пумпкин. Трябва да се направим ферма. Ама, вода имам ли още, да? Демек, трябва да се направим безкрайен източник. Сега ще направя един безкрайен източник. Ау, сега ще чупа дълга в основно, а, с ръка. Аз имам кирка, бе, не чупи. Окей. Okay. Ти ще го чупя, ама нека вземи да имаш. Ето кой ще направим безкрайни източник. Окей. Така, чест. Кирката. Опа. Пум. Пак. Готово. Ставим тук водата. Тък-тък. Така. Ма няма минало дърца, това е малко тъпичко. Сега, направо тук малко. Така. Ето, безкрайен източник. Май пак сме написвал. Ма то да. Няма и да сме на изи или на хард, то по значение има. Защото няма ми такъв място за спал на зомбите все още. Вече имаме. Къде? Е тук. Е, това е доста малко. Е, посидай тук на дърво. Тук. Тук. Аз казвам, че не свършва. Ето, сега. Ей! Водата се залежда, това е тъпо. Така ще го заградим. И когато трябва да взимаш вода, чупуваш едното блокче и се взимаш. Или пък чай ще го направим с слон стабове. Слон, не стон. Слон стабове. Така сега да стане по-ефикансно. Така малко. А, не! Трапдор! Да го направим. Ще малко кабафон, да. Да го направим с трапдор, а, ще яко. Аз ще яко стане.
Не трябваш така, не. Фейл. И май вече нямаме безкрайна вода. Мога. Да, нямам. Ще взема от туна да направя пак. От да не се бърни, че... Ти чупи. Сега, накъде отива водата? Всъщност не трябваш да го... Лавата! Мога. Това че филма ми яката. Са. А, готово. А, готово. Така са. Чакай. Чакай. Литраж. Помага. Що направи това? Остави това да раз... Не бе, защо? Да сложим вода. Те само взема камера. Готово. Да го направим по-ефикасно с тронсо. Ах, кое е хоста. О, сняг заваля, това е супер реко. Ще направим страшен човека, знаеш ли? А, да. Ще направим безкрайно сняг. Ама така във водата замръзва. Ето. Не, че... Стига е! Стига с тези мазни рекламки. Аааа, трябва ни храна. Аз ще рекламирам спокойно. Ширам тази градинка. Добре, аз па да направя... Ма няма дърт. Стига. Там имаме, но там как ще вземем един бокс най. Фейк. Дай се направя на лопатка, за да вземам... Шибания сняг. А мога и долу как си сложа вода. Къде е? Мога. Ще да падна в една... Дълго къде се е изкопал. А така да вали. Ще направя горе на къща. Градинка? Mm-hmm. И дърт? Не знам. Имам 4 дърт. Па не знам. Е, ще стигне. Да, на друг път. Ей, ще прави малко ферма да няма. Ще ферма уважаваме кравите. Да. В следващите епизоди ще направим ферма за животни, защото имам и 2 яйца кокошки, 2 яйца такъл и 2 яйца унакъл. Омага, да ти чето. А, е как го вкеста човек, нали ви взех? Събрах доста сняг, срещна. О, що ние удължаваме сняг, бе. Ето ще ни се осъсняк. Направих 16 купчета. Също направо ще. Чай да взема вода. Направих 21. Там ги чест. Лопатата доста ми свърши. Така. Абе какво лагва? Не знам. На мен въобще не ми лаги. На мен има лагло. Не са след мога ще свършваме с епизода. Да знаеш. Окей. Okay. Ей, лопатката ми отиди. Чай да направим отика. Ай, свърши фермата и да свършвам с епизода. В тази вода замръзва. И трябваш отгоре да сложиш някакво купче. Как ще сложиш? 33 сняг има. Как е бълго яко? Суица, суица. Ще направи само от... Имаш вътре и тако. И пъмкин и мелон.
Пъмки не е игра. А, снежен човек? Дракон. Еми, скрайно сняг да има. Да, артире. Во? Кире. Изчакай. Ама сложи вода да, да е такова. Равно. Да, бе, каре. Чай сам да пробвам да взема дърт. Знам, че няма да стане, ама е. Чай сам да пробвам да взема дърт, видиш. Мамка му. Фак, падам! Ти че не трябва. О, взех дърт! Ей, бе. Яй, едно дърт взех. Пуцам. Окей, аръв ти вече не трябва за дървета. Знаете, че читнах, ама. Кища да мра. Тук ще го... Той не трябва още дърт. Това го направим за мелан. Дай дърт. Само, не тук, ба. Къде? Ау! Сетих се откъде. Рани да мелон си. Да мелон или диня? Мелон. Water мелон. А, да. Че да се... Дъмонит. А тук ще го после да сложи... Така, слагай я тука. Това да сложа тук. Тука, тука, тука дърт. Къде? Аха, кажеш така. И за какво дърт? А, да, защото не може съм спал ни иначе. Готови. Така, само... Кво? Нали, направих много по-яко. Направих много... Нещо му става с микрофона. Вика, ти говори. Аз ще говоря. Да. Що аз да говоря? И това беше от епизода. Кажи чао. Само чао кажи. Стига спами бе. И това беше от епизода. И за финал ще скоча в обата като най-добрия майнкрафтър на света. Ебе, ебе. Чао.